Отново в училище. При какви условия учениците от 1 до 12 клас ще се върнат към присъствено обучение от понеделник? Разпространението на варианта Омикрон може да забави възстановяването на световната икономика. Нов вариант, който се разпространява много бързо, може да подкопае доверието. В този смисъл, вероятно ще има понижение на октомврийските ни прогнози за растежа. Изложба за 75-та годишнина на Силвестър Сталон. В Германия показват автопортрети и непоказвани платна на култовия актьор. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Децата отново в училище. От понеделник, 6 декември, учениците от 1 до 12 клас преминават към присъствено обучение, но при какви правила? В студиото на Денят започва с Георги Любанов. Министърът на образованието Николай Денков заяви, че няма проблем тези да се завърнат в клас и във вторник, ако училището не може да създаде нужната организация. Очакванията на министър Денков са, че от понеделник ще се започне с присъствено обучение на по-малък брой ученици, което е било наблюдавано при тези от 1 до 4 клас. В момента 89% от тях вече посещават занятия. По думите на министъра, при два пъти тестване седмично, тестовете пак няма да са достатъчни, затова е прието решението за едно тестване седмично, в понеделник. Целта е да има безопасна среда. По какъв начин ще се тестват от понеделник големите ученици? За момента ще се тестват с същия тип тестове, слюнчеви тестове, както ги наричаме, в първия ден от седмицата, а ако някой ученик е отсъствал по някаква причина, първия ден, в който влиза в училище обратно. Ние имаме около 7,5% в гимназиалния етап са вакцинирани, около 5% и малко над 5% са преболедували с документ, така че около 12% от учениците в гимназиалния етап всъщност няма нужда да правят тестове. Също имаме и в прогимназиалния етап около 2,5% преболедували ученици, така че те също са освободени от тестване. Министър Денков потвърди, че на експертните съвети на Здравното министерство няма представител на образователното ведомство, което трябва да се промени. Като проблем Денков отчете и комуникацията с родителите, които не са имали пълна яснота какво се случва. По последни данни, вакцинираните учители са близо 48%. От гледна точка на статистиката, учителите са едни от най-вакцинираните общности в България. Като че ли през последните дни има едно забавене, може би защото вълната тръгна надолу. Но аз отново призовавам всички, това е въпрос на разум, на грижа за себе си и за околните. Вакцинирайте се, защото следваща вълна почти сигурно ще има. Денков призова учителите да оставят децата да се адаптират към присъственото обучение, преди да започнат с изпитите. И към COVID-ситуацията в страната за последното денонощие. 2289 са новите случаи на коронавирус, при направени 36775 теста. Процентът на положителните проби е 6,2. Висока и броят на хоспитализираните 6035, като в интензивни отделения са 684 души. 20 000 дози ваксини са поставени за последното денонощие. С пълен вакцинационен цикъл в страната са вече 1 799 000, а бустерна доза са си поставили 123 000 българи. До седмица трябва да стане ясно колко процента пазят ваксините от Омикрон. Това заяви в ефира на БНТ епидемиологът професор Тодор Кантарджиев. По думите му, когато се слагат нови допълнителни ваксини за децата, те трябва да бъдат реимбурсирани от държавата, но не и да са задължителни. Това, което се знае за Омикрона, е може би първото. Сигурно, че по-лесно се разпространява, по-голямо омикробно вирусно число, вирусен товар има, който кашлят, кихат болните и заразоносителите. Това е сигурното. Сега не е сигурно две неща, които са много важни. Сега има някакви данни, че прекаралите другите заболявания, прекаралите коронавируса, Делта и Алфа до сега, не са много-много защитени. По-малко са защитени от Омикрона и до една седмица, мисля и половина, трябва да имаме сигурните данни,
колко процента пазят ваксините от омикрон. Това е много важно. Разпространението на варианта Омикрон може да забави възстановяването на световната икономика. Това предупреди управляващия директор на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева по време на онлайн форум. Това означава, че МВФ може да понижи прогнозата си за растеж на световната икономика, обявена през октомври. Новият вариант на коронавируса може да се разпространи много бързо и това да подкопае доверието, смята управляващия директор на МВФ Кристалина Георгиева. Вероятно, заложеният от фонда растеж от 5,9% за следващата година ще бъде ревизиран. Дори преди появата на този нов вариант бяхме загрижени, че възстановяването, докато продължава, до някъде губи инерция. Защо? Заради забавянето в две страни, които са двигатели на растежа – Съединените щати и Китай. И защото Делта варианта предизвика смущения, причини допълнително забавяне при доставките. Нека бъдем откровени. Нов вариант, който се разпространява много бързо, може да подкопае доверието. В този смисъл, вероятно ще има понижение на октомврийските ни прогнози за растежа. По думите на Кристалина Георгиева, силата на американската икономика има положителен ефект върху целия свят. Американските власти обаче първи трябва да предприемат мерки в борбата с инфлацията. Картината с инфлацията е разнообразна, много различни обстоятелства в различни страни. В Съединените щати трябва да се предприемат действия, докато Япония е доста под целта си по отношение на инфлацията. Европа е някъде по средата. Необходими са мерки и за справяне с рязкото увеличение на цените. Икономиката на Съединените щати се справя добре. Търсенето тласка цените нагоре при продължаващи смущения при доставките. Затова трябва да се предприемат действия, за да се поддържа разумна макроекономическа и финансова стабилност. Виртуалната среща миналия месец между лидерите на Съединените щати и Китай е била позитивен сигнал за възстановяването на световната икономика. Самолет на латвийската авиокомпания излезе от пътеката за ролиране заради обилен снеговалеж и намалена видимост. Самолетът се е връщал от Стокхолм. На борда му има 44 пътници, сред които и латвийският външен министър. Пътниците и екипажът са евакуирани. Не се съобщава за пострадали. Международното летище в Рига беше затворено до 6 часа тази сутрин, а работата му ще продължи при намален капацитет. Рекордна сума от търговия с наркотици е заловена в Панама. Общата стойност на конфискуваните пари и вещи е повече от 10 милиона долара. При мащабната операция, започнала през февруари миналата година, са иззети още 38 автомобила, повечето от които висок клас, и 10 огнестрелни оръжия. Задържани са и 55 души, включително 5 полицаи. Предполага се, че те са свързани с клана на Залива, престъпна групировка, която контролира 1/3 от кокаина в Колумбия. Наскоро нейният лидер Отониел беше задържан и може да бъде екстрадиран в Съединените щати. У нас необичайна ситуация на присъствено обучение в професионалната гимназия по селско стопанство и туризъм в Бяла. Заради ремонта на сградата на училището, часовете са преместени в местния пенсионерски клуб, районната потребителна кооперация и в читалището. Как ученици и преподаватели се справят с необичайната ситуация, вижте в репортажа на Диан Михайлов. Сградата на професионалната гимназия по селско стопанство и туризъм в Бяла е в ремонт и учениците учат на различни, често необичайни места в града – в пенсионерския клуб, в районната потребителна кооперация, в читалището, а учителската стая е в клуба на културата. Малко като фитнес, може би. И справяме се по-бързичко, по-организирано, стига времето. Всеки клас си има класна стая, импровизирана може да е, но да. Имат си класни стаи, учителите си носят учебници, дневници, материали, учениците си пишат уроци. Всичко се случва нормално, както се е в училище. Така протича един час по химия в гимназията, а кабинетът е в местния пенсионерски клуб. Има известно неудобство, защото трябва да се придвижват от едно място на друго. Но пак казвам, че разстоянията не са големи. И сме осигурили възможност да си почиват по време на междучасието. Все пак всички предпочитат да учат сградата на гимназията. В момента там се прави сериозен ремонт. Извършва се външно саниране на сградата, на учебния корпус. Прави се ремонт на класните стаи
изгражда се кабинет по готварство и сервиране. Предстои ремонт на санитарните възли. За сега ремонтът върви бързо, по график. Много се надявам до края на календарната година да приключи, ако метеорологичните условия не се влошат. Въпреки неудобствата, и учители и ученици казват, че е важно обучението да се провежда присъствено, а не онлайн. Нов живот след две донорски ситуации в болницата в Панагюрище. Донори са 54 годишен мъж и 56 годишна жена. Това са първите случаи на даряване на органи в лечебното заведение. А благодарение на тях нов живот живеят няколко човека в България и Румъния. Само за няколко месеца болницата в Панагюрище реализира две донорски ситуации. Те са координирани от 35-годишния анестезиолог в лечебното заведение доктор Дончо Ташков, който има нелеката задача да говори с близките на потенциалния донор. Винаги, когато има донорска ситуация, е деликатна, тъй като нещата седят от две страни. Едната е загубата на близките на човека, който е, нали, потенциалния донор, а другата е шанса за живот на всички хора, които в момента чакат. Все още е малък броя на донорските ситуации у нас, но тенденцията е към повишаване, споделя доктор Ташков. При първия донор, така той, гледайки материал подобен на този, който правим, казва, нали, че такъв благороден жест би искал да направи, ако някога изпадне в подобна ситуация. Дълбоко благородният жест, за който е асистирал доктор Ташков, спасява няколко живота на българи и румънци. В Панагюрище хората коментират това и са позитивно настроени. Помагаш на друг човек, ти така и така си отиваш, даваш живот на някой, който има нужда от това и може да му се помогне. Хубаво е да се дарявам, стига да са здрави хората, които даряват. И да се спасяват животи. Малко е трудно да се вземе това решение. Но по принцип не е лошо, защото все пак ще се спаси човешки живот. Според данни на Министерство на здравеопазването от началото на годината до 4 ноември у нас е имало 12 донорски ситуации, а чакащите трансплантация са 1013. В навечерието на Международния ден на доброволеца, 5 декември, ви срещаме с един човек, посветил се на каузата да помага на другите. Явор Хаджиев е главен координатор на доброволно формирование Благоевград, а също и част от Съюза на българските спасители. Вече 6 години Явор Хаджиев е част от доброволно формирование Георги Измирлиев Македончето в Благоевград. Заедно с него в организацията членуват още 15 души, всички обединени от стремежа си да помагат при пожари, бедствия и други извънредни ситуации. Всяка година взимаме участие, най-вече в полските и в горските пожари. Тази година се наложи да последните няколко месеца да вземем две участия в два полски пожара, които бяха големи на територията на община Благоевград. Дейността на доброволците не свършва до тук. От началото на пандемията те са се отзовали на десетки сигнали за оказване на помощ на хора, поставени под карантина. Когато някой не помоли, ежедневно участваме в такива мероприятия по закупуване на лекарства, на карантинирани и на крайно нуждащи се, които не могат да излязат вкъщи по тази причина, защото нямат близки, които да им помогнат. Пазаруваме от магазините, пазаруваме и от аптеките, като се налага. Обикновено всички са благодарни достатъчно и помагаме, когато можем, помагаме. Доставяме им това, което им е нужно. В момента доброволците към община Благоевград са едва 16, като организацията е отворена за нови попълнения. Юбилейно 80-то ретро рали във Варна. Състезанието по традиция в началото на декември, а регламентът е съобразен с закона за движение по пътищата. В надпреварата няма скоростни изпитания. Повече за това рали сега ще разберем от Нивелина Няголова. Добър ден! Добър ден! Старта на ралито беше даден в 11 часа и по традиция то започва с обиколка на Варна, след което автомобилите излизат извън града. Над 20 автомобила участват в надпреварата и екипи от Варна, София, Троян и от Разград. Това, което можем да кажем също за ралито е, че то има много интересни условия. Наистина няма скоростни отсечки и ретро автомобилите се движат заедно с останалите участници в движението. Освен ретро автомобили, в ралито има и еко електрически автомобили. И тук се шегуваха състезателите, че всъщност ралито дава среща на аналоговите и на дигиталните машини. След като излязат извън града, има места, където има поставени съди,
самите състезатели не знаят къде са те и се следи каква е тяхната скорост, още за условията за участие, както и за мотивацията на самите състезатели, чуйте от самите тях. Нашата отсечка, тя е отворена за движение и автомобилите скарат с максимална скорост 50 км в час, като ние им даваме предварително една средна скорост, която те трябва да поддържат, или 48-49, а вътре в отсечката има съдии, които те не знаят къде са, които засичат и виждат дали спазват тази средна скорост. Може и да имате малък пробег, обаче пък не се давате на класическите коли? Никога не се даваме. Вече това е част от живота на много хора. Електрическите автомобили свикнали са с предимствата и с недостатъците. Какво ви отнема да поддържате този автомобил, да се състезавате с него? Много. Много време, труд и желание най-вече. Дължината на цялото трасе за ралито е около 101 км и финала се очаква днес в късния следобед отново тук пред катедралния храм във Варна. Благодаря Нивелина Няголова за традиционното рали във Варна. Стискаме палци да не вали дъжд на финала, за да могат и зрителите да проследят това интересно състезание. В Казахстан се проведе зрелищно състезание по лов с орли. Освен демонстрация на умения, ловците съхраняват и показват традициите на своите предци. Около 80 ловци участваха в годишен турнир, който се провежда в казахстанско село на 280 км североизточно от Алмати. Това е моят втори златен орел. Казва се Шигър и е на 2 години. Първият беше 3-годишен. Има два начина – да ги обучаваме от малки или като вече пораснали диви птици. Ние ги вземаме като пиленца от гнездото. В състезанието хора и птици демонстрират ловните си умения. В една от дисциплините ловците викат златни орли да кацнат на ръката им, като се оценява майсторството и взаимното доверие. Това е повече изкуство, отколкото лов. Златният орел трябва да бъде дресиран непрекъснато и да се грижиш за него през цялото време. Събитието се организира от казахстанска неправителствена организация, чиято цел е да пази традицията на лова с орли. Това е традицията на нашите предци и ловците я пазят. Казахстанските ловци признават, че понякога се ужасяват от глобализацията. За тях традиция означава да пазиш своята идентичност, определят чувството като инстинкт за самосъхранение. Силвестър Сталон с изложба в германския град Хаген. Творбите са рисувани през различни години, а изложбата е посветена на 75 годишнината на екранния Рамбо. Сталон рисува от младежките си години. Изложбата в Германия не е първата, но запознава по-подробно с творчеството му като художник. В Хаген могат да се видят 50 творби на Силвестър Сталон, сред които автопортрети и непоказвани досега платна. Дъждовете настъпват в някои области в страната. Подробности в прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Усмихнат ден.